Малката русалка. Ханс Кристиан Андерсен. Далеч в морето. Водата е синя като листенцата на най-чудната метличина и прозрачна като най-чистото стъкло. Но е и много дълбока. По-дълбока, отколкото би могла да стигне всяка котва. И много черковни камбанарии трябва да се наредят една над друга, за да стигнат от морското дъно чак до водната повърхност. Там долу живее морският народ. Може да си помислите, че там има само голо пясъчно дъно. Не. Там растат най-причудливите дървета и растения, с стъбла и листенца тъй меки, че се полюшват като живи и при най-лекия полъх на водата. А рибки, малки и големи, се стрелкат сред клонките, както птиците във въздуха тук горе. Там, в най-големите дълбини, се намира дворецът на морския крал. Стените му са от корал, източените му прозорци от най-чист кехлибар, а покривът е от мидени черупки, които се разтварят и затварят с движението на водата. И гледката е прелестна, защото вътре в мидите проблясват перли, всяка една от които би била достойна за главния орнамент в короната на някоя кралица. Морският крал бил вдовец от много години, но за домакинството му се грижала старата му майка. Тя била умна жена, макар и горда с ранга си, поради което ходела с 12 миди на опашката, докато останалите благородници можели да носят едва по 6. За всичко друго обаче заслужавала похвала, особено за грижите си за 6 малки морски принцеси, нейните внучки. Всички те били красавици, но най-малката